Здравейте, господин Балабанов. Здравейте, Драго ми да се как сме? Всичко е наред. Дай Боже, всички ние сме наред, работиме, всичко е окей. Заповядайте Благодаря. в офиса. Господин Балабанов, днес сме се събрали в централния офис на вашата компания. Можете ли да ни разкажете малко за основния предмет на дейност? Основният предмет на нашата дейност е производство на оранжерийни краставици, домати, пепер, салати, ранно зеле. Занимаваме се от 2000-та година с тази дейност до сега. Като пътувахме насам, видяхме навън, че сте започнали един агриволтаичен проект за монтаж на фотоволтаични панели. Да ни разкажете нещо за този проект. Как взехте решение да инвестирате в фотоволтаична инсталация? Решението беше тежко. Дълго обмисляхме дали по принцип да унищожим оранжериите и да построим фотоволтаичен парк. След дълги консултации решихме да запазим оранжерийното производство и да поставим панели върху самите оранжери, за да може да се запази две в едно, както се казва. Производство на електрическата енергия плюс земеделие. Да, видяхме в склада, че вече са доставени инвертори на Huawei Sun 2330 KTL H1. Как се спряхте на оборудването на Huawei? След дълги консултации, разговори с приятели, които са доволни от тези инвертори, които работят от доста време в България, решихме да закупим точно този тип инвертори и инверторни станции, всъщност БКТП-та, да бъдат комплект, понеже те си отговарят на всички изисквания на операторите в България и най-вече няма проблем с опазването на околната среда. А на какъв етап в момента е вашия проект? Нашия проект в момента, ако можем да го разделим, монтирали сме около 12 мегавата мощност. Целият проект е за 30 мегавата. Значи така, ако го разделим, около 30% от работата е свършена. Идеята е до края на годината да приключим с проекта, да очакваме да продаваме ток. Добре, ще се радвам в следващите месеци да продължим да се срещаме и да проследим напредъка на изграждането на вашия проект. Заповядайте, когато ви е удобно. Винаги сте добре дошли. До нови срещи. До нови срещи. Днес доставихме 97 инвертора Sun 2330 KTL H1, производство на Huawei, като в следващия епизод ще ги разопаковаме и монтираме на обекта.